Здравейте! Днес ви срещам с Калоян Димитров, който ще ни разкаже за проекта Риби и Такъми. Това е епизод от поредицата Премини през трудностите, премини онлайн, която правим в партньорство с CloudCard. CloudCard е платформа, която може да използвате, ако искате да създадете нов онлайн магазин или да мигрирате своя стар, тъй като вече не ви харесва. Повече за платформата може да намерите в картата над мен, но първо вижте епизодът. Приятно гледане! Здравейте, господин Димитров. Радвам се, че сте ни на гости и че ще участвате в тази наша поредица. Сигурен съм, че ще ни разкажете много така интересни неща за вашия бизнес. Преди да се потопим в темата Риби и Такъми, проекта, за който така малко по-подробно ще си говорим, разкажете ни малко повече за вас, колко време сте в бранша, какви активности имате, какви проекти развивате, всичко, което смятате, че ви представя по най-добрия начин. Ами, с няколко думи накратко, тъй като историята ни съвсем не е кратка, повече от 15 години се занимаваме с тази работа. Чисто професионално имам предвид, иначе от по-дълго време. В началото всичко тръгна от любовта така към риболова, който лека по лека от хоби се превърна в професия. Започнах на времето, аз съм завършил художествената академия, специално стенопис. И докато правих изложби, рисувах, създавах най-различни неща, в главата ми доста по-често така започна риболова да се върти. И междувременно, е така за хоби, започнах и като художник в едно списание на Рива се казваше то. Постепенно станах там автор негов на статии, освен това, че правих илюстрации. След това станах главен редактор, след това започнах така да до голяма степен да списвам списанието, разбира се и с други мои колеги. В годините нататъка направихме ново списание, което се казваше Риби и Такъми. Месечно създадохме и един вестник седмичен. Рибарски вестник се казваше, но знаете, че годините така се промениха. Лека по лека всичко мина в телевизията, а после в интернет, което съвсем естествено преля от печатните медии в електронните. Вече 10-12 години имам едно риболовно предаване вода по Булсат.ком, по Hobby TV. И междувременно започнахме да се занимаваме с търговия на риболовни принадлежности. Първоначално направихме един малък магазин в допълнение към редакцията ни. Основната ни дейност беше издаване на риболовна литература, но с печатните издания, както вече казах, беше много тегава историята. С риболовните магазини потръгнаха така горе-долу добре нещата. Направихме един, после втори, трети и така ги навъртяхме 5-6 реални магазина, но някъде по средата, след втория магазин, покрай мене започнаха всички да говорят, дай да направим интернет магазин. Викам, бе, това чудо при нас няма да работи най-вероятно. И се опъвах така година, година и половина, две, след което един приятел, програмист, много добър, каза, бе, дай ще ти направя, почти е така, за няма никой ще ти направя един сайт, да си имате информационна част и да си издавате всичките новини и статии в електронен вид, да си продавате и Такъми. И ми викам, добре, дай да пробваме, направи го човека сайта. В началото аз не се впечатлих много и така беше доста над очакванията ми, когато още през първите няколко дни започна да работи. Сега верно е, че хората в бранша ни знаят кои сме. Ние сме практически от доста дълго време най-големия ритейлър в бранша. Започнаха така да се доста бързо да се случват нещата и за няма и една година интернет магазина ни, който тогава се казваше RibiBG.com, започна да работи колкото един нормален магазин физически. Започна от време на време така да го надминава. След това обаче интернетът много бързо се развива. И така се случиха нещата, че
този наш приятел вече нямаше как да се занимава с нас, тъй като се хвана с билинга на разни девели банки да се занимава. И нямаше как вече да се занимава с апгрейда на сайта. Тогава нямаше количества, всичко беше на ръка и така нататък, което в последствие се оказа, че е имало големи плюсове. Но ние не го осъзнавахме. И когато започнахме така в началото, без да следиме наличностите, се оказа, че ние имаме някакво огромно количество стоки и то на цени, които може да се променят през годината или следващата или по-следващата година. Обаче при нас някой като поръча, тогава се вижда, че е променена цената и без да искаме, практически се бяхме превърнали в дисканте, което после също оцених на един по-късен етап. Обаче за да вървиме напред, нямаше как да се случат така нещата. Вече почнаха да се създават много проблеми с стари стоки, такива, които ги няма. И нещата се развиха така, че вече бяхме принудени да търсим нов вариант, нова платформа. Спряхме се на OpenCart. И OpenCart, предполагам, че знаете добре за какво става просто там. Имахме един човек от екипа, който така горе-долу беше технически грамотен, без да е програмист, за да се занимава с тази работа. Почнахме да купуваме приложения, да градиме схемата и си казахме, ето вече правиме, ще се появат наличностите. Как и кога вече се стигна до проекта Риби и Такъми и как взехте вече решение, че това ще бъде, как да кажа, бъдещето за вас и така основен фокус ще хвърлите върху онлайн бизнеса по начина, по който го виждаме в момента и на сайта? Ами, както вече казах, за да бъдем в крак с времето, се наложи да направим доста промени и една от тях беше това да минем по съвременна платформа, когато на времето такава беше OpenCart. Това го направихме с цел да може да разширим бизнеса, онлайн търговията става въпрос, като имахме оферта и станахме основен съплайер на EMAC по отношение на риболовните принадлежности, какъвто сме и до днес. Също така направихме и един така голям магазин в eBay. Освен това, направихме и още един сайт, той се казва anglingproshop.com, който създадохме и беше насочен изцяло към търговията в Западна Европа и по света. До ден днешен там структурата е по-различна, там са разделени стоките не по тип, не по въдици, макари, влакна и така нататък, а се делят по типове риболов. Риболов на шарани, риболов на хищници, на море и който го интересува дадения тип риболов, влиза там. Тази платформа също беше на OpenCart и всъщност това беше първият сайт, който ние пуснахме със следение на количествата. След това се опитахме да направиме това и с RibiBG и точно в този момент се оказа, че домейна ribi.bg вече е свободен, в кавички свободен, купен е веднага от тези фирми, знаете, които пазаруват добре звучащи домейни, но ни го предложиха евтино и ние го купихме, като си мислихме, че това, като сменим от ribibg.com на ribi.bg, ще е едва ли не по-добре, по-лесно ще се помни и така нататък. Това също се оказа една заблуда, че всъщност точно как се казва сайта, едва ли има огромно значение. Оказва се, че е много важен този органичен трафик в Google, който ние неглижирахме до момента. В допълнение на всичко това се появи една далечна наша позната от Пловдив, която твърдеше, че се занимава с SEO оптимизация и как може много да ни помогне. И се оказа, че ни направи една огромна мечешка услуга, тъй като стария ни сайт ribibg.com беше в топ 10 000 на сайтовете в света, за каквото и да било. И се като така креатор на съдържание се котираше изключително високо, което оцених на по-късен етап, разбира се, защото практически се наложи, особено и с смяната на домейна, да започнем, кажи речи, от нулата. Абсолютната нула.
оборотите спаднаха сигурно с 70-80% и се започна вече тухла по тухла, тухла по тухла, за да, примерно, преди около една година достигнахме нивата, които имахме преди 5, преди 4 всъщност. Така че 2-3 години загубихме доста от тази цялата работа. Всичко това за тези 3-4 години обаче и до ден днешен в търсачките на Google не за всичко излизаме дори на първа страница, не е както беше преди, което наложи по принцип да... ние намерихме всъщност друг програмист от Пловдив, много кадърно момче, с което много ни помогна, направи доста роботи, които да ни следят количествата и така нататък, и така нататък. Но и той, както първия програмист, в един светъл ден каза: много съжалявам, много се обичаме, обаче и той някаква дебела работа хвана и вика: няма как, ще трябва да пътувам, не мога да се занимавам въобще. И ние останахме като в небрано лозе, защото вече бях сигурен, че много по-добрия вариант е да плащаш за нещо всеки месец и да има хора, които да го апгрейдват, които да се грижат за сигурност, за GDPR и за всякакви други такива щуроти. И така се разговорих с един познат, които управляват Верига Зора, а те ме свързаха с CloudCard, похвалиха ги много и така преди една година се свързахме с CloudCard и започнахме да пренаправяме нашата система, да може да я прелеем в тяхната, която според тях в началото изглеждаше фасулска работа, но аз като си знам, нали, по какъв транлив път вървиме, знаех, че няма да е така. Това ще е, тук... между другото, един от въпросите ми. Имаше ли някакви трудности по време на прехода, по време на този трансфер, който се получи, тъй като всички, които вероятно ни гледат и са се занимавали с подобно нещо, те знаят, че при една такава миграция винаги тя е споходена с много, много, много неприятности. Да. Как се случиха нещата при вас? Ами при нас първо трябва да започна пак от една предистория, не особено приятна. Когато кастомизирахме Open карта по подобие на стария ни сайт, който беше правил първия програмист, много държахме да бъдат нещата визуално, като в стария сайт, да не се плашат хората. И наистина визуално бяха много добре, даже и по-добре, обаче беше загубена огромна част от функционалността на сайта, която стария имаше. Тогава прибягнахме още преди Сашо момчето от Пловдив, програмиста, който почна да се занимава с нас, прибягнахме до услугите на един индиец програмист, който така дистанционно през OS Desk намерен. В началото първите задачи ги правеше много добре. Той всъщност човек си прави всичко, каквото му кажеш, ама пътя се оказа в последствие, че е много грешен, защото беше слепил всичките характеристики и те излизаха практически като снимка. И ние това ни създаде огромни проблеми. Сега това Сашо как беше направил интеграция без тия характеристики и някаква супер интуитивна беше, така че да отговаря на критериите на eMac, примерно, и във всяко едно поле задължително да се появи характеристика за стоката, за продукта, цвят, тегло, наименование, SKU и така нататък. И ето това беше основният препани камък с CloudCard. Оказва се, че на тях практически ще им се наложи да извлекат и да създадат една нова база данни, което от нея няколко месеца. И Петър, главният програмист там, направо човека по едно време им бях абсолютно сигурен, че искрено ни мрази. Но в крайна сметка решихме ги тези проблеми и започнахме вече нататък. Появиха се и няколко други, тъй като нашата специфика е такава, че продаваме хиляди артикули в най-различни големини, размери, твърдост и така нататък. И имаме много подпродукти, именно в подпродуктите се оказа големия така голямата трудност, която до не е решена и до днес изцяло. Има какво да работиме и в момента, в който го направиме, мисля, че сме на финала, за да може да се правят, например, цени на и намаление и на подпродукти, а не само на основния продукт и куп други такива дреболи.
вече мисля, че сме готови да стартираме новата миграция и към новата платформа. Нещо, което би било интересно със сигурност за зрителите да чуят. Вие казахте, че назад във времето сте създавали страшно много съдържание, част от него дори не дигитално, но после вече дигитално. Вие имате и много силен YouTube канал, доколкото аз съм запознат. Помага ли ви той за продажбите? Носи ли той директни продажби? Как го усещате? Как работи той? За какво е най-полезен този канал? Ами аз мисля, че това е един от основните лостове, особено в последните години, и телевизията, и YouTube канала, и социалните мрежи като цяло. Дори се е случвало и една-две снимки във Facebook, първоначално преди да излезе дадения филм, когато се открие нещо революционно ново, нещо, което, да кажем, изкуствена примамка, която лови дадени хищни риби много успешно. И тръгва една малва, една легенда, и примерно тук става въпрос, мога да дам пример за едни попери. Това са едни изкуствени примамки, повърхностни, които предизвикват с движението си плясък и така хвърлят вода. Агресивните хищници се дразнат изключително много от това нещо и почват да ги налитат. Примамки, които тук там е имало по риболовните магазини с годините и са прашлясвали в някой ъгъл. В момента, в който в Гърция, така преди няколко години, направихме първия риболов сериозен на попери и надумкахме една чанта, така голяма хладиона с лефери, и стана направо някаква истерия невероятна. И в този ред на мисли, нататък всяко нещо, което е ценно и се покаже по телевизията, предизвиква наистина фурор. Наблюденията са ми, че на този етап в последните две години YouTube до голяма степен превъзхожда дори и ефирните телевизии, големите ефирни телевизии има предвид. На някои от големите ютубъри, пък и на не толкова големите ютубъри, сега в крайна сметка някои си кажат, че нашия канал, той е с между 16 и 17 хиляди абоната е в момента, но това за тясно специализирана тематика като нашата всъщност е изключително важна и изключително силен. Там, когато се покаже даден продукт и се презентира не по брутален начин, а наистина хората видят, разберат първо какво е това нещо, как могат да го ползват и че наистина ще им върши работа, това на практика определя продажбите. Така и при наши конкуренти и те самите, когато вече пристъпят до това да използват услугите на различни инфлуенсъри, както е модерно да се казва, които да ловят с техни продукти, да ги презентират и така нататък, продават много повече от тривиалните стари търговци, които имат едни пълни складове отгоре до долу с какво ли не, които те самите не знаят кое точно за какво е и защо е. Има стоки, които са били актуални преди 4-5 години, а вече никой не ги ползва, има на тях на място съвсем други. Така че всичко се променя изключително бързо. И ако нещо, дадена стока е била хит преди година или две, сега вече може да няма никаква стоеност. Това, което пропуснахме да кажем горе-долу, с какъв асортимент боравите при вас и колко, това е, също е интересно, вие го споменахте вече, колко често се подменя този асортимент? Какъв процент от него и колко често? Това е много условно понятие, но боравиме с над 100 000 продукта. Изключително динамична така, тази картина. Има, разбира се, и такива непреходни продукти, които са си едни и същи, но те са в рамките на 15-20%. Останалите, примерно 50%, се променят няколко пъти в, така да кажем, или всяка година и излиза нов модел и постепенно стария си отива, подобно на колите, както са, даже някакъв път и по-бързо. А има и такива продукти, които само след няколко месеца вече губят своята актуалност, но за радост те са малко, те са под 5-10%. Значи наистина динамичен изключително сегмент. Динамична
да, е картинката и който не внимава, може да се така да се на галтучи с много такава тежка стока. Да се отдави. Добре, един така последен въпрос, който ми е интересно да коментирате. Вие имате, доколкото видях от сайта, 5 физически магазина към момента. Да. Поправете ме, ако греша. Помага ли си онлайн търговията и физическата търговия или има и моменти, в които си пречи? И не бих казал, че си пречи. Онлайн търговията е абсолютно мерило за цените, за това какво се случва в бранша. Разбира се, има няколко големи онлайн платформи в нашия бранш, които се следят. За радост, една от тях е нашата. И много често малки магазини някъде в страната много така продават, гледайки клиентите цената в някой от, или в нашия сайт, или в някои от другите 2-3 големи сайта. Казват ми там от риби и така ми, тази макарая продават за 98 лева. Ти за колко мога да ми я намериш? И хората, щът не щът, нали, търсят, гледат, роват, откъде могат да я взимат. Често я взимат от нас, ние им я даваме на цена на едро, те си слагат там примерно 10 лева и оферират 10 лева под нашата цена. Нещо е такова се получава, но така е търговията съвременната в този глобализиран свят, поне до появата на този гаден вирус, беше доста глобализирана. Сега дали се промени, те първо ще видим. А с една дума, ако може да ми кажете, как се отрази за вас извънредното положение, тъй като хората май не можеха да ходят свободно на риба, но ние знаем, там има и други моменти, така билети, сезони, отвореност, затвореност. Сега не съм толкова наясно, тъй като си признавам, много съм далеч от риболова. Как то никога не е късно, зависи. Това с риболова може и на 50 години човек да проходи и да стане много запален рибар, така че... Може. Може. Така ли се отрази извънредното положение на бизнеса? Ами, както на повечето други браншови, при нас беше доста тежко, особено първия месец, особено първите 2-3 седмици след въвеждането му. Тогава тези драконовски мерки, една след друга, този стрес, който се създаде и като капак на всичко, че се създаде внушението, че всеки един, който си отвори една бира на балкона, вече е прегрешил страшно много. Така му ли да слуша музика или да отида за риба, това е някакво углавно престъпление. Майка с количка в парка, това е, трябва да бъде наказана и двама тинейджери си делят една бира, страшен грях. Та в този ред на мисли беше много тежко и за много голяма част от риболовците. Практически в началото спада беше над 80%, сега един от нашите магазини е в Мол, в Sky City Мол и естествено със заповед беше затворен. Отворен е сега от понеделник. 2 месеца и нещо, беше абсолютно запечатан. С радост мога да кажа, че нашата фирма не съкрати нито един служител. Кандидатствахме по мярката 60/40 за някои от обектите ни, те, които бяха изцяло затворени или възпрепятствани. Така че на този етап вече нещата лека по лека се нормализират. Не е това, което беше преди една година. Спада е гарантиран, но се надявам на годишна база да не е над 20-25%. Тъй като, както казах, първия месец беше 80%. Ами, искам да ви благодаря за това, че ни отделихте време и ни разказахте толкова интересни неща. Пожелавам успех както за бъдеще, така за възвръщане на нивата на бизнеса от преди извънредните мерки, така и на новия сайт Риби и Текъми, който вероятно по време на излъчването на това видео вече се надявам да е готов и да работи, хората да могат да го разгледат. Благодаря още веднъж и до скоро! До скоро!